Господин Каролев е тук. Добър вечер, казвам. През седмицата имаше пореден протест в Триград, София, Пловдив и Русе на еколози. Какви са исканията им, срещу които вие роптаете доста? Какви са исканията? Каква е битката този път? Първо, аз не роптая против еколози, а против партийни псевдоеколози. И трите протеста бяха направени от ПП Зелените, които, макар че вече 10 годишна история, на нито един избор не могат да стигнат 1%. На нито един. Това не е означава, но това не означава, съгласен съм, но не означава, че тезите не са им вярни. Но поне казахте еколози. Те точно това искат, да не се споменават, че са партийни еколози. Казва, че има изсичане на Витоша. Да. Значи, ако пуснете едни снимки ви бях пратил, аз преди две седмици, се качих на Витоша, точно когато бяха дигнали шум, че някой незаконно бил изсекал. Първото им съобщение беше изсечена гора. Виждаме и това, което видях аз на Витоша с очите си, над 30 снимки поснах във Фейсбук, е, че най-после парк Витоша са започнали премахването на това, което вие преди малко видяхте. Това са унищожени от корояди дървета, които са вляво от пистата Витошко Але. И също унищожени дървета от един голям смърч, който, смерч, който беше при около 15 години. Виждаме тази снимка. Каква е тя? Тази снимка показва... Те се въртат непрекъснато. Всичките снимки са от едно и също място. Да ги пуснем на панел. Да. Тази снимка показва в какво състояние е в момента тази земя. И ако пуснете една друга снимка, в която има 2-3 фиданки, ще видите как... Видяхме, да, да. Точно в такова състояние, без да е прочистено, Тома Белев и неговите приятели са засадили 20 декара от ляво от дясно на пътеката за Мече Поляна. Мене, ако ми питат, за да възпрепятстват почистването на... Тези близо 1000 декара унищожени от корят. Защо? Нали тези са изядени от корят? Нали е опасно това нещо? Нали може да плъзне надолу? То вече е плъзнала. Една от снимките, която съм пратил... Шефа на парк Витоша не трябва ли да прави тази сеч? Шефа на парк Витоша трябва да прави тази сеч. Той беше 9 години Белев шеф на парк Витоша и в публични изказвания е твърдял, че гората сама трябва да се възстанови. От година и половина не е и за първи път имаме човек, който е експерт с 40 години опит, който започна да прави тази дейност и Тома Белев и партийните зелени правят всичко възможно да саботират тази дейност и непрекъснато искат оставката на този човек. Между другото, на последния им протест, на който се събраха около 100 души в София и по 20-30 в другите два града. Тази седмица са искали следния абсурд. Освен са обявили абсурда си, са си го написали на Фейсбук страница, че на Витоша според тях даже МОЛ може да се построи. Да, нека да го пуснем. Това ми беше също любопитно. Според мен е пълна глупост. Не знам какво става тук. Нека колеги да го пуснем това, да го видят зрителите. Покажете го на цял екран. Меко казано, нагли лъжи стават. Не го виждаме така. Дайте го по-близо. Да. Как да се построим МОЛ на Витоша? Последните става дебат, новия пълно пренес Витоша, изготвен с, нали, позволява на устройство. Не, представете, че искате построите МОЛ на Витоша. Как е възможно? Обяснете ми това. Значи, не мога да разбера, пропагандно ли е? Защо това е... според мен е уникална глупост. По националната телевизия, два дена преди този протест, имаше дебат, на който беше отишла шефката на парк Витоша. Между това аз не я познавам, но поздравяваме чрез вашето студио. И ковчежника на ПП Зелените, Ралев, който е в едно НГО, защото те всички... НПО, защото те всичките партийци са в някакви НПО. Ще ви попитам за тези пари, които излязаха от тези публикации. На този, мога да го нареча дебат, защото той по едно време е така направи. Почна си гледа в обувките от срам. Стана ясно, че той не познава въобще проектоплана за развитие на Витоша. Шефката на парка му задава някои елементарни въпроси. Ето сега пък, на които той не отговори. И ето сега с тази публикация във Фейсбук, в която твърдят, че на Витоша може да се справи, да се прави МОЛ, те показват, че не познават много неща, защото елементарно правна грамотност нямат. Цялата земя в парковете е публична държавна собственост. Всеки знае, че в публична държавна собственост нищо не може да се строи, освен нещо, което за стратегически държавни цели, например военно летище. Казвам нарочно, сме етап военно летище, но да, на Тория може да се направи военно летище на Витоша. Публична държавна собственост, за да се прави нещо, първо трябва да се направи в частна държавна собственост, след това се приватизира тази част на държавна собственост. Да, а те твърдат, че с този план дава възможност... Не може да са толкова неграмотни юридически, не вярвам. Не, те използват нещо, което е в психологията много популярно.
Не случайно техните играят на струните на струните на наивните и на информирани хора. Изсякоха Витоша. Да, изсякоха Витоша. Един от въпрос, а защо не се чува това за Родопите? Има Пампорово, има други курорти, обаче чуваме само за Витоша и Банско. Ами, задайте го някой път на някой от тех този въпрос. Аз съм от Пазарджик, може всеки да ви как върват трупите и каква сеч върви по Родопите. Да не говорим значи, за Странжицкар преди... или другите места, пак не знам. Преди месец и половина-два ходих в района на Родопите, ма от другата страна, където са мечките около Белица и направих какви неща. Видях, снимах ги, поснах ги във Фейсбук, сложих ги на страницата на партията Зелени. Не спечелите един коментар. Абсолютно. Вижте, преди... Каква им е битката тук? Имат конкретни интереси. Аз мисля, че имат лична битка против концесионерите на Йолен, която аз още не я разбирам и не ме интересува. Значи аз искам това, което се направи в Банско и продължава да се прави, една от поредните, говоря в ски зоната. Мен не ми харесва как се презастрои Банско. Нали, но това там проблема беше по-предишния кмет, когато беше бума, просто позволи в Банско да се строи навсякъде. Това обаче няма нищо общо с ски зоната. Ски зоната въобще не е презастроена. Напротив, защо им е напротив... битка срещу втори лид Банско? Какъв е проблема? Там има туризъм, хората трябва да имат поминък. Такива лифтове сме виждали всички по света. Виждал съм и класации нали, на лифтове в Франция, в Алпите, в други курорти зими по цяла Европа. Далеч повече, далеч по-дълги километри. Далеч повече са. Аз поне непрекъснато обвинява, че не разбирам какво говоря, защото нямам диплома за еколог. И от време на време си правя разни графики, използвайки статистика на Евростат, или пък в случая направих една графика, използвайки има един World Ski Report се нарича. И от него показах на квадратен километър колко лифтове има в България и конкретно за да не кажа, да, ама в Банско са повече. И пак ги сложи нали, до рако устойчива да се вижда много ясно. Стълбчето на България почти не се виждаше на картата. Значи колкото е по-високо стълбчето, толкова повече е гъстотата на лифтовата мрежа. А в Австрия, в Швейцария и във Франция има много голяма гъстота. Отново някакви лъжи, например, за ски зоната Банско твърдят, че понеже било в район, който се е защитен от ЮНЕСКО, нищо не може да се прави. Тук има две лъжи. Първо, самата концесионна територия не е в зоната на ЮНЕСКО. Тя около нея е зоната на ЮНЕСКО. И второ, пример са толкова много, половин час мога да разказвам, защото съм карал ски в някои от тези зони. Примерно зона на ЮНЕСКО са целите Доломити. А в Доломитите е пълно с ски. В Банско, където съм бил студент, сравнително наблизо съм карал ски преди много години, тогава беше зона на ЮНЕСКО. В Нова Зеландия има зона на ЮНЕСКО. Говоря зона, в която има ски курорти. Защо е тази битка с ски спорта и с ски туризма, зимния туризъм? Не обичам да... Не знам, не мога си го обясня, наистина. И не трябва да участвам в някаква теория на конспирациите. Очевидно има причина, защото това не се случва по отношение на Пампорово, например. По отношение на Пампорово се случва, нито по отношение на Боровец се случва. Не сме го видяли Боровец, но го виждаме само в Банско и в Витоша. Между другото, на Пампорово имаше незаконен лифт, който по-късно го узакониха. Нищо не се чу. Да. Когато загина, за съжаление, един чужденец на Чепалар, друга писта, това не е свързано с Пампорово, се оказа, че цялата им система за поливане е незаконна. Нали, пак нищо не се чу. Миналата година се разшири, според мен е правилно, една може писта да бъде, на Боровец. Пак нищо не се може чу. Може и да бъде битка между някакви групировки, които имат интереси и те просто едните да финансират тези колози, да нападат другите, да се даде разчистване на сметки посредством. И това е възможно, но според мен е по-скоро обяснението. Вижте, НПО-тата на партийните зелени са известни с това, че искат където каквото има някакви пари, свързани с зелени. Ще са зелени за тези пари. Излязаха публикации. Кажете ми, за публикациите последните, говоря за последните, които бяха за тези лишояди. Има 48 лишояда и взеха някакви. Може да прочета, аз поне не вярвам и на всички български медии. Поне не знам какво сте чели. Видях публикации в преста. Аз прочетах в Фейсбук за това нещо, влезах в сайта на Европейската комисия и изрових с очите си. Колко взимат? И ще ви кажа за какво. Значи, единият проект, който е за 3 милиона 470 хиляди евро, е за следното. Трябва да купат 300 декара земя за пасища. Трябва да решат 4 гнезда за лешояди. Трябва да преместят 48 лешояда от Испания до България. Трябва да се заплоди една лешоядка. Как ще стане това? Трябва да се направят 5 хранилки, трябва да се освободят някакви други 60 белоглави лешояди, трябва да се 2 стада за 250 овце и едно стадо за 100 край да пашуват на тези пасища, трябва да се завъдат 2 стада по 300 катерици, трябва да се върнат 120 проби от изпражнение на лешоядите и това всичко да се опише в един доклад. И за това нещо да повторя... 7 милиона лева. 3,5 милиона евро. Вярното е, че огромната част това от европейско финансиране.
Колко е българското? Значи то се говори за собствено финансиране, което е 873 000 евро. И тук не се знае, това дали ще дойде от държавата. Но според мен, независимо от тези пари, дали ще дойдат от държавата, но дори от Европа, да, някой как друг, 7 милиона даваме, за да гледаме 5 лишояда и да завъдим пасище с крави. И 300 катарички. Значи, не това пак са публични нелепо пари. Ами на мен не звучи нелепо, но в крайна сметка, знам ли, може са много важни, тези лишояди ще се заведат в района на Шумен. Може би това ще помогне за економиката на Шумен. Знам ли, на мен ми звучи абсурдно това нещо. Наистина ми звучи абсурдно. Но е финансирано от Европейския съюз. И това не ме... Ами то в Европейския съюз много абсурдни неща се финансират. Тя, между другото, системата от НПО-та, например WWF, която има в България два проекта, на които там малко роднински връзки са. Какви роднински връзки? Ами съпругата на Тома Белев е в тези дружества. На един от бившите шефове, те са известни брати Ковачеви също. Не знам са в момента дали са в партийното ръководство. И двамата бяха в партийното ръководство на Зелените, на всички техни митинги са. Те също работят там. Те са само ковчежника, да, ковчежника на Зелените е също в такова дружество. Значи те са около... Аз не би ги нарекал Зеленото, по това е малко силно казано, но наистина те са 30-ти на НПО-та, в които са едни и същи хора. И те имат претенции, са единствените, които разбират от тези дейности. При тези пари аз ще имам претенции. И, например, в един дебат с мене, между мен и Беле във Фейсбук, когато го питах, добре бе, айде обясни ми как точно една фирма се яви единствено за прословутото, не случило се, слава Богу, за близо 3,5 милиона евро броена на делфини. Помня го и той ка, ние сме най-добрите. И аз направо унемях. Е, как за 3 милиона борят делфините, да, в Черноморе? И всъщност това, което аз после разбрах от хора в Министерството на околната среда, които много не смеят да говорят по-лю, защото те моментално ги... Да, това го наричам рекет, но не рекет в смисъл на мутренския рекет. Ами, когато отиваш и говориш лъжи пред мен, това си е рекет, е, че всъщност пак от роднинските, от тази група хора, има хора в... пак една от двете жени, не знам дали беше на Белев или на Ковачев, е в комитета за наблюдение, който гледа как се разпределят парите, на кой се разпределят. Кой комитет за наблюдение? В Европа? Не, той е към Министерството на околната среда. По оперативната програма. В момента, в който... Е, добре, това не е ли конфликт на интереси? Примерно, не са ли свързани? Според мен е конфликт на интереси. Защо Министерството мълчи? Примерно, в първите няколко месеца... Сега... Не ме питайте, мен не съм в Министерството. Първите няколко месеца, когато беше избрана нова шефка на Пар Витоша, понеже тя е професионалистка, между другото Белев се яви на конкурс и не го спечели. Нали, абсолютно ясно, абсолютно всички члена на конкурсната комисия казали, че тази жена трябва да стане шеф на парка. Той си е мълчал известно време. В момента, в който тя тръгна да оправя неговите неразбори, защото наистина, нали, всички питайте, нали, как на Витоша хижарите, колко път са виждали мен и колко път са виждали Белев, или който иде от партията Зелените, от ръководството, и ще видите какъв ще е отговор. Например, на Хижа Кумата, човек, който е там 20 години, ми каза, че нито един път не е виждал. Имам пред хижара Тома Белев, който беше 9 години директ управител на парк Витоша. И всъщност той като видя, че това, което правеше по негово време, е нищо. Точно по негово време короядите изядаха около 1000 декара. Точно по негово време, между другото, имаше незаконно влекче на една от частните фирми там, когато след това се беше узаконено. И точно по него време, когато трябваше да се подновят съоръжението на Витоша, той с други фирми, свързани с него, направи така плана за управление на Витоша, че за необразованите хора той вика, ама защо бе информираните по-скоро? Ами сменете лифта и сложете нов на същото место. Обаче, вие представите ли си как единичка, където сигурно стъпалото на стълба е, да знам, 3 квадратни метра. Да, разбира се. Как ще сложиш тройка или шестица? Не може да стане. Нали? Няма как да стане. Че ти даже единичка не можеш сложиш, защото никой не ги произвежда, пък и да ги произвежда, защо трябва да ги слагаш. Значи, сегашният план за управление на Витоша, единственото нещо, което позволява, е на съществуващата стъпка на лифтовете да сложиш нов същия стълб. Това не може ли да се промени? Няма как да стане. Сега точно това ще се промени и те точно това не искат, защото се покаже несъстоятелността на всичките може до сега. Добре, това е доста мощна организация. Ако печелят такива пари, ако се управляват толкова време, това са хора с ресурси, с влияние, с връзки, с постове и назначения. Ами 15 години вече, нали, от 90 и някоя година тази група събира пари от Европейския съюз. Значи не мога да кажа, че не са свърши нищо полезно. Сигурно са свърши нещо полезно. Аз мога да коментирам неща, които виждам. Какво полезно свършили? Ами да не знам, взимали са пари за влажни зони, може да се направи нещо полезно.
Примерно на Витоша, по времето, когато Тома Белев е бил управител, някакви маркировки бяха направени. Сега аз не мога да преценя, трябва ли да се направят повече маркировки. Но мога да ви кажа, аз много обикалям планините, аз затова съм толкова запален. И това не са мои думи. Всичките хижари, най-вече Рила, Пирин и Витоша. За съжаление, като се пенсионирам, ще обикалям и Стара планина, нали, и Родопто, но те са по-далече от София, докато тези планини са по-близко. Много, наистина, но тази година пак ме обвиниха, че колко пъти съм бил ходил, аз поне си хода винаги с iPhone и си имам една програма, която ме гледа. 94 пъти съм бил. Това е всеки трети ден на годината. Съм бил в планината. Нали? И всъщност виждам как където има незаконна сеч, това е точно там, където няма стопанин. Примерно в района на ски зоната на Баско. Не всички бяхме втрещени от... Няма незаконна сеч, защото има охрана. За незаконно се, че виждаме. Виждаме, че не реагират. Тези проекти, нали също как звучат на зрителя? 3 милиона да броя делфин. Аз за 3 милиона запознавам с лично всеки делфин, ще му шия кап шапчета за Коледа. Това няма как да стане. Това е, аз не... Няма как тези проекти да са реалистични. 7 милиона, за да заплодя лешоят. Нали, с цялото ми уважение не звучи сериозно. Не, те са повече дейности. Катерички ще купуват. Добре, катерички ще купят. За 7 милиона мога да взема катеричките от тук един до... Един от моите студенти го помолих. Да вземе гостоносите. Не може да мълчи министерството и власт. Да видим какво ще излезе. Добре, вие опитвали сте да говорите с Европа, да се зире, да поискате отговор. Защо задават тия пари, защо се финансират? Това не е моя работа, това е работа на Министерството на околната среда и водите. Запален сте по темата. И предполагам. Не, аз съм запален. Вижте, първо, аз съм запален по темата, ама нали, 24 часа в денонощието не са 64 часа. Нали, това трябва да седне да се проучи някой. И нека те, които има работа, си свършат работа. Аз това, което искам да видя, като хора по планините, да виждам стопани. Искам да се сменят лифтовете на Витоша. Между другото, не искам нито един квадратен метър ново строителство. Между другото, новия план не го и позволява. Новия план изрично казва, че могат да се възстановят съществуващите хижи, спазвайки стъпката и височината им. Тоест, ако има разрушена хижа с 100 квадратни метра, която в момента, примерно, мога да ви кажа за една друга хижа, тя е сигурно 20 квадратни метра, казва се много красива хижа, малко казва се Кикиш. Тя е толкова красива, обаче е цялата изтърбушена. Ако някой реши да я възстанови, единственото нещо, което може да я направи на площадката... На същата площ. Същата площ, същата височина и да изглежда по същия начин. Какво лошо има това да стане? Не виждам нещо лошо. Какво лошо има да има втора кабинка на Банско? Единственото нещо, нищо, ще намалят повече бизнес и туризми. Ще намалят опешките. То, понеже горе няма да се качи капацитета и според мен няма смисъл да се качва капацитета на писта. Няма да има опашки, ще е по-облечен. Няма да има опашки. Защо трябва българите да ходим в чужбина, понеже тук има много опашки? Нали? Просто пак не мога да го разбера това. Каква е битката? И между другото, да, ще се изсечат някакви дървета, като се строи нов лифт. Но за това си има компенсаторен механизъм. Ще и за да има контрол нови. Този компенсаторен механизъм, този, който строи лифта, трябва да осигури, има си специална някаква формула, зависимо от това какви дърви сечеш. Какво е пари, които общината, къде се строи новия лифт, ще вземе за да засъди. Трябва да ги съсади и да контролира това нещо. Не е толкова сложно. Ми въобще не е толкова сложно. Ето, ако искат зелените, това да контролират. Нали? А не да обясняват някакви легенди, че понеже имало някаква бяла мура на 100 години и няма как да не се отсече, ако се отсечава тая мура, не знам си какъв лешоят и не знам си какъв царски орел. Това е пълен абсурд. Има един лешоят, който живее в бялата мура, ще загине някому за мурата. Ама ти се смееш, ама знаеш ли, че преди 2 години един от най-известни диджи, аз съм от другите ми хобите да слушам хаос музика, не мога да се кой, щеше много известен, топ 10, щеше да прави шоу на за закриване на сезона на Бъндаришка поляна, където свършва кабинката на горната станция на Кабинковелев. И пак няколко зелени НПО-та вкараха и между другото клетна им тогавашния, не знам кой е бил шеф на районното Горско, да се спрял, защото ще ли да се събудат мечките от музиката на този диджей. Това е пълен абсурд. Това през кой бе се става това тържество? Ами, това беше, ми кога е с края на сезона? Април? Април. Не, но какви мечки? Това е пълен абсурд. Не е ли добре да става, първо, мечките първо, по ЕПЗ? Първо искам да кажа на въпросните зелени, дето между другото ни от тях не съм ги виждал по планите, може би говоря за партийните, ще те са по 100 кг отгоре. Нали? В този район на Пирин няма мечки. Да започнем с това нещо. Добре, това друг път ще обсъдим този въпрос с събудените мечки. Това беше Владимир Каролев, след малко с депутати от ГЕРБ и БСП. Коментираме горещото обсъждане на ремонта на МИГовете в Польша, мина през парламента. Защо предизвика такива скандали? Къде е проблема?